Здравейте! Аз съм Дайфата, тук с мен Дайфалата. Поставори! И това е... Чатролен позиции! Да пускаме. Ще правим харонши, или ще плашим? Плашим. Дай, без харонши. Ето. То от нашия човек погащи. Да пускаме. Пусни това, бе! Пусни това! Чайте, извинявай. Това музика да пусна. Харонши. Харонши. Кука за ку! Чайте, извинете. Тук ето. Подула харонши. Добре, то да ще откачи. Ма не шуми много долу. Аре, пускаме я! 3 минути! Con los terroristas. Аре! Мърси! Мамичко! Дило! Ето харонши. Харонши! Това бъде чивания сайт. Как се знае сайта е чатролът? Камерата е лонги. Бати. Халон. Какъв е то, бе? Това дали погащи. Аре! Con los terroristas. Цъкни хикс, бе, това. Бе, цъкни. Аре си танцуваме! Да ви гледа. Я пусни от начало. Пусни от начало, само. Нямам музиката. Я чакай. Нашия. Чакай, може да почне. Абе, чакай, бе. Con los terroristas. Oh my god. Стоп за малко музиката! Това беше... Това беше българина! Това беше българин! Добре, това беше от нас, Ара, чао, фенове, до следващия епизод.